приятели, в днешното видео ще играем на всеки читове падната дупка. Така, стигна до 4-ти левел, защото не знае каква е игра. Хора, и аз се включвам. Ето, гледайте какво стана на въпрос, защото не може да пипаме неща, докато падаме. Маряна, си ми сякаш ли? Съжалено не може. Защо? И всяка има там. Стига бе. Айде, яла бе. Стига падна. Нищо. Ще трябва да стигнем до 50-та. До 50-ти левел. Ще трябва да стигнем. Идвам бе, Маряне. До 100-та стая. Ще правя втора част. До 100-та стая. Ако искате, може да ми пратите покана в играта. Не! Падна по телефона. Дай. Не и по телефон. Пак падна. Сещам, че до 50-та стая. Аз до 50-та стая вече стигнах с бързо за това. До 50-ти левел ще трябва да стигнем и след това спирам видеото там. След това ще правя видео утре до 100-та стая. Маряне, идвам. Ти Минала минала ли си щитото, бе? Минала ли си телефон? Ти до къде си? Аз съм до 10-та. Аз съм до 7. До 7. Добре, но аз не те чакам. Всяка има, бе. Защо? И аз искам от тебе, бе. Аз съм по телефоните. Здраве, като те видях тук що. Верно? Сега се виждаме, ама не може да сме на такова. Но не може да не сме на същото ниво. Ето те пак. Ето там. Но като скочаме, не сме на всички ниво. Защо? Сега идвам, бе. И както утре ще правя и също и на Брон, какво беше? Бронз, вели, какво беше? Забрай, но ще правя, нали, втората част. И ще започват там пак ли какво беше? Или право това. Маряне, аз съм това. Падна. Аз съм по пингвините. Аз съм по лентите сега. Лентите. Това ли вече? Не си това. Аре, стига да я помислих, че по тази дупка мога да се минава. Yes! Направо, главата ми. Ти нали си тук, бе? Рано, нали си тук? Главата ми се майна направо. Ето ма! Айде се сме тук. Ето. Ти до къде си? Но ти мина ли вече? Да, сега мини го. До лазерите. Добре, мини го ще се И ето ма! Вече съм тук. Аз не те виждам. Защото аз вече паднах под дупката. Да, защото съм бил отгоре. Виж ме. И мина го! Идвам. Идва, батко, чакам те.
Така. Какви са тия ножа? Браво! О, сега че сме на хак. На хак, да. И много зелено и аз не виждам. На Аз мен го не ми минах. харесва. Аз го минах. О, какво? Неприятно. Не, аз съм го Очите минал. ми. Хора съм го минал и сега чакам моя брат. И що само винаги мириш, бе? Надухна си очите вече. От това зелено нещо. Ама, наглеждай се. Така, наглеждай се. Наглеждай се по дупката. Наглеждай се по дупката. Наглеждай се. Имам идея. Така, наглеждай това. Не. Имам идея. Да минал. Стига, не. О, вече не си мрал. Давай. Yes! Браво, бе! О, какво това? Какво е това? Аз не виждам нищо. Аз съм видял Си ми сякаш ли, бе? Доди. Маляне, си ми Добре. сякаш ли? Не ме стреляй. Мина, такова го. Ай, дай. Който скача. О, тук знам какво е това. Здрасти, полицай. Yes! Минах го. Ти мина ли го? Надоле. Чао. Ето те. О, Тук са вирус. Коронавируса. Коронавируса ме фана. Стига, бе. Коронавирус. Стига, бе. Аз те чакам. Не. Коронавирус фанала, Янчо. Стига. Айде, чакам те. Айде, бе. Дай, аз скачам. О, yes. Аз го мина. Аз го минах. Тук е най-лесно. Ау. О, не. Си ми сякаш ли? Ти ще ли си го мина? Сега съм като той кошките. зелен. Ясно си взема такъв, той е безплатен. Ето, вече съм готова, вече скача. О, yes. Минах го! Май гад, как го минах? Не знам как го минах, хора. О, тук. Не. О, yes. Не, умрях от черната. Аз не мога да повярвам, само че как съм направил? Улата мън като беше с лазери, с много работи и не знам как го минах. Мариане, Не знам си как ми го минах. чакаш ли? Нали те чакам? Айде дай, скачай. Ти на пъти ли си? Да. Я съм на пъти. Не, тук никой няма да мине. Ти можеш да ме аз мога. Аз съм върху. Какъв си върху, бе? Ти се кажеш върху. Добре. Сеци. Да. Аз събрах истинското име, what the fuck. Какво каза? Нищо. Не съм казал нищо. Защо каза? Глупост. Хора, абонирайте се за канала. Марианчо не е геймер. Мариан е геймер. Мариан не е геймер. Аз съм... Какво? Ти си гуш ли си?
О! Аз съм Andy Plays Games. Andy Plays Games. Побълнуваш през цялото време. Така бълнувам си. Което ме интересува па на тебе. Тук е чудовища. Минал го. Хора, той ще е изгонен май от Мариана и Геймър. Браво на средата! Браво на средата! Браво на средата! Браво, браво, браво! Хора, аз изкучвам. Да, тъмън като искаш. Без това не ми се играе, хора. О, мага! Усещам, че няма да го мина. Не. Така, добре. Не. Добре. Направи го. О, Майнкрафт! Здравей, пада, свиум бях. О, здрасти, Ша. Какво това примигва? О, хора, някой път мисля да играя на тая игра, която се казва... Забравих как. Става колато там, тая игра, забравих как се казва. Ще се опитам да разбера как се казва и веднага ще играя играта. Не моля. Умрях. Хора, чувате ли тази песен? Много хубаво. Чао. Окей. Да ви кажа, хора. Пакето прилича като море. Ме е страх от такова нещо. Ето такава вода. Не съм виждал, че ме е страх даже да ги видя. Като гледа направо настреквам. Не направя. Какво? Това беше логото на играта. Това е логото в играта. Не е така, не прилича така лого. Прилича си като... Ето човек шарене. Ето не шарене. Тоест, скето са всеки цветове. Е по тапет. С ето този човек. Чао. Още 10. И ще направя... Ще завърша. Мариан не геймър. Геймър означава, че играе на всеки игри.
пари. Пари не искам. Не искам тия пари. Парите не ми трябва. Хора, това как ми се идва? Да взема хата. Да трофим за хата. Да ви видим сега. Какво? Добре. О май гад, за малко да го мина. Не. Май гад, ще се гръмна. Не мога да го мина. Защо не мога да го мина? Айде, минавай. Мина! Го! Какво е? Това малко като... Абе, стави го, бе. Туалетна. С шарено. Go. Taya pесен. Багнес. Богна. Остави ме. След малко идвам. Здравейте, хора, пак! Сега, тук що съм се изключил, защото не ми дал да се махна. И съм се изключил и съм се включил пак. Така да започваме. О, тази песен пак ли? Тази песен не ми харесва. Не. Добре, мина. Най-накрая. Здрасти, зомбите. Нямаме фанете да съм като вас. Бегайте сега. Имам идея какво да направя. Какво ще каже героят ми? Чакай. Ето какво ми каза героят тук що.
правите с живота ви. Щеше така. И дайте лайк. Така. Опа, опа! Стига де! И Марко да се изчисти краси, не ме интересува. Така. Хора, много искам да играя с вас на игри. Моля ви, пишете ми името, ето тук. Цеци! Кога подичи си? Така, Z. Но то качи нещо. Обратно. Ако ви чуете какво написах, ето показах какво да и съм ви казал, веднага пишете го. Да може да играем на Brookhaven, ще играем на тази игра, ще има и други игри, които ви искате. И даже ако знаете, ако искате, може да направим видео с вас. Ще направя видео с вас и ще играем. Хора, сега ще правя тази игра, ги знам. Аз съм ги играл. Играл съм я. Играта е яка и отивате навсякъде и попълвате неща. Яка е тази игра. Хора, ако не знаете Roblox, тази игра може да правите всичко. Трябва ли само че Roblox, работи. Roblox вече не знам колко тегления има, ама е много. Ама съм много благодарен на този човек, който направи тази Roblox. Как ли падна? Добре, хора, още едно и приключваме видеото и ще направя още едно видео как правя Roblox, как да си направим Roblox. Хора, вече сме до 50-та. Дано да ви е харесало видеото. Харесайте видеото. Абонирайте се за канала ми.
Чао! Утре ще се видим в 15. Така. И чао!